Добре дошли в дневниците на Елвира. Това е рубрика с видеа, които съдържат както по-вълнуващи, така и по-ежедневни моменти, които съм изживяла. В тях ще откриете и осъзнавания, до които съм достигнала благодарение на конкретните изживявания. Тези дигитални дневници са възможност за мен да запечатам спомените си и ценните уроци, които ги придружават, както и ми дават възможността да ви допусна по-близо до истинския ми аз. Затова сега ви каня да надникнете в съзнанието ми и да преминете през поредното изживяване заедно с мен. Приятно гледане! Този октомври се оказа съвкупност от толкова много уроци и осъзнавания, че направо ми е трудно да повярвам, че всичко това се е случило в рамките едва на един месец. Ако сте гледали видеото ми за поставяне на намерение, значи знаете, че намерението ми за октомври и като цяло темата ми за месеца бяха свързани с това да имам силата да отстоявам себе си, да се нося и да действам с повече увереност, да си поставям ясни граници и като цяло най-накрая да си стъпя в силата с категоричност, несломимост, доверявайки се на себе си и на преценката си. Не мога да кажа, че октомври беше изпълнен с изпитания и ценни осъзнавания, свързани с тази тема, буквално всеки един ден от месеца. Може би защото приех намерението и се опитах активно да се свързвам с лъвската енергия редовно, но сякаш постоянно си привличах възможности за изразяване на истинския ми аз. Възможности да отстоявам себе си и границите си и да покажа, че няма повече да крия нито светлината си, нито ще притъпявам собствените си чувства и усещания, за да създам комфорт на някой друг за сметка на моя собствен вътрешен мир. Едно от най-ценните действия, което беше израз на намерението ми да проявявам смелост и увереност този месец, бе именно да се осмеля да видя истината, която живее вътре в мен в дълбока сянка. Яснота за тази истина получих отново благодарение на таро четене, което отвори вратата навътре и ми даде възможността да надникна в дебрите на съзнанието си. Открих две нужди, които са живеели в сянка в мен и които реално са в конфликт една с друга. Нуждата да се скрия и да съм невидима, както и нуждата да бъда забелязана и видяна. И двете нужди, понеже не са забелязани и отразени, са ме бутали в две различни крайности, влияйки на изборите, усещанията и изживяванията ми. Това на свой ред често ме е водило до самосаботаж, тъй като каквото и да съм искала да направя, за да изразя себе си и собствената си светлина, едната от тези нужди винаги ме е дърпала на някъде, водейки до вътрешен конфликт и несигурност как да действам. Една изключително некомфортна позиция, в която да се намираш и колкото повече оставаш в нея, толкова по-трудно е да се чувстваш центриран и добре. Споделям ви за тази своя вътрешна битка, първо защото тя е факт. И независимо дали го осъзнаваме или не, всеки човек носи и сянка, и светлина в себе си и ежедневието му се влияе и от двете. Да споделя нещо толкова уязвимо с хора, които не познавам и може би никога няма и да срещна на живо, е също още един мой израз на смелост, защото искам моето онлайн пространство, съдържанието, което аз споделям с вас, да бъде израз на истина, а не на илюзорна репрезентация. Истината често е горчива, трудна за приемане и силно емоционална, но в нея се крие силата да бъдем себе си и да открием душевен мир. Затова и си заслужава да проявим смелостта да запалим пламъчето и да видим какво се крие в сянката на съзнанието ни. Не за да го отречем, намразим или за да се обвиняваме, а за да му позволим да излезе в светлина, да излезе наяве и да бъде прието. Защото когато го видим, то вече не може да ни дърпа напред-назад с невидими конци. Когато го видим, ние вече сме свободни. Hello! Ето ни! Снимаме
Имаме си фотосесия, между другото, с моята най-добра приятелка. Хайви! Кажи здравей! Say здравей! Здравей! Здравейте! Здравейте! Perfect, yes, I'm teaching her Bulgarian. Yes! Благодаря! Yes, see? She's so nice. My first word. She's ready to learn Bulgarian already. През този месец се случиха и много вълнуващи неща, които пак бяха възможност да изразя себе си и да открия онази увереност, която години наред не съм си позволявала. Отбелязах, че през октомври започнах смело да взимам участие в дискусиите в университета. Започнах да правя неща, които изискват да се изляза от комфортната зона. Отворих се към нови потенциални креативни проекти с приятели или сама. Осмелих се да срещна и вътрешното си дете с доброта и любов. Успях да публикувам планираните 4 видеа за месеца и проведох уебинара за промяната. Октомври също ми донесе и доста възможности за поставяне на ясни граници и за отстояването им. Имах възможността ясно за себе си да придобия яснота какво бих приела в различни сфери от живота си и какво не. Да осъзная какви неосъзнати очаквания имам към хората, с които общувам, за да мога ясно да кажа какво отношение очаквам да получа. Да познаваме нуждите си и да ги изразяваме ясно е ценно, защото изпраща сигнал както на хората около нас, така и на енергийно ниво какво мислим, че заслужаваме да получим. Поставянето на граници и изразяването им обаче винаги идва с риск. Риск, че някой ще си тръгне. Риск, че някой ще ги наруши и че няма да ги уважи. Риск, че някой няма да може да приеме нас такива каквито сме. Една от моите ясни и категорични граници, които успях да дефинирам този месец пред себе си, е, че вече няма да се смалявам или да пренебрегвам собствените си чувства и усещания, за да избягам от потенциален конфликт или за да запазя чуждото спокойствие. Тази граница според мен е от значение за всеки един, който като мен някога се е чувствал, сякаш трябва да приоритизира чуждите нужди пред своите собствени. Много от нас сме били програмирани да бъдем people pleasers, да угаждаме на другите, да приоритизираме исканията на някой друг пред своите собствени, да казваме винаги да, от страх, че иначе ще бъдем отритнати. Не е късно, обаче да се научим да казваме не, когато нещо не отговаря на нашата енергия или на желанията ни. Не е късно и да осъзнаем, че нашата стойност не идва отвън. Не е късно да се научим да виждаме и приоритизираме собствените си нужди. И да, има огромен риск, че много хора няма да ни разберат, че ще ни критикуват, но това е възможност и за самите тях да разберат защо нашите избори и нашите граници ги притесняват толкова много. В един подкаст, на който случайно или не, попаднах точно на рождения ми ден, Габор Мате, доктор, практикува в различни сфери на медицината повече от 50 години, говореше точно за чувството за вина и как то се изгражда у нас още от ранна детска възраст, защото като сме били деца се е случвало така, че понякога не сме успявали да угодим на родителите си за нещо. Като възрастни обаче, това усещане остава с нас. И то се изразява особено когато не можем да угодим на някой друг. Често обаче, за да угодим на някой друг, трябва да жертваме части от себе си, да жертваме собствените си нужди. Това също води до усещане за вина, тъй като се чувстваме сякаш предаваме себе си, защото не можем да се изразим по автентичен начин и съответно изпитваме вина от това. Мате наблегна на факта, че в двата случая човек изпитва болка. И всеки от нас има важен избор, който да направи. Да изберем болката, която идва в опит от това да жертваме себе си, за да угодим на някой друг, с огромен риск тази наша жертва да не бъде истински оценена, а да се вземе за даденост, защото в крайна сметка всеки човек има различни очаквания от хората около себе си, или да изберем болката, която идва от неудобството и страха,
че можем да бъдем отритнати, ако се покажем в автентична светлина. Аз избирам да бъда себе си на 100%, до каквито и последици това да доведе. Все пак обаче, нека не забравяме, че когато поставяме граници и изразяваме себе си, можем да го направим с любов, доброта и съпричастност. Хората отсреща не са ни врагове. Ние всички сме хора, които допускаме грешки, които се учим и които израстваме чрез способността да рефлектираме, да комуникираме и да изпращаме сигнали на околните. Неизменна част от моя автентичен аз е именно да изразявам себе си с любов, доброта и светлина. Така че го казвам тук, за да си го припомням и занапред. Давам и получавам доброта. Давам и получавам любов. Давам и получавам светлина. Това беше видеото от рубриката Дневниците на Елвира за уроците и осъзнаванията, за които съм достигнала през месец октомври. Ако ви е било интересно или ще вземете нещо, върху което самия вие да размишлявате, то каня ви да харесате видеото, да се абонирате, ако още не сте го направили, и да споделите в коментар до какво осъзнаване сте достигнали вие през октомври. Благодаря ви, че останахте до края. Изпращам ви любов и светлина. И до скоро, приятели!